Може да се каже, че през 2017 година, поради едни или други фактори, има влошаващо се усещане за свобода у журналистите, т.е. има някакво усещане за несвобода. И макар през 2015 година да имаше по-добри показатели тази графа, 2017 има относително застой или се дава по-високи оценки на усещането за несвобода, особено в отговори, където се дава оценка лоша и много лоша. Най-ниско доверие би имало през 2013 година, виждате от резултатите, 65,9%, но тогава имаше конкретен социално-политически контекст, при който направихме изследването. Но като цяло може да се каже, че се завръща и пълзящата несигурност и надигаща се тревога в общото усещане за несвобода сред българските журналисти. Изследването конкретно разглежда проблемите на условията на работа, които са един от индикаторите, които формират усещането за свобода. Наблюдава се сериозен редакционен прелет. Близо 70% от участниците в анкетата заявяват, че в рамките на 10 години са сменили 3 и повече местоработи и редакции. Ако през 2015 двама от трима бяха посочили, че работят в столицата, през 2017 са 3 от 4. Или има сериозно покачване на работещите в столицата и сериозно обезкървяване на регионалната журналистика, което е обяснимо вероятно заради икономическата среда и медийния пазар в България. Виждате и относителното разпределение на заплащането в професията. Най-масово се казва, че журналистите, които работят към момента на изследването, получават средна заплата между 500 и 1000 лева. Като цяло няма и особена промяна в доходите на журналистите през 2017 година, което тези показатели се вкарват в индикаторите отново за автоцензура и самоограничения, които журналистите си налагат по време на своята трудова дейност. Натрупванията през седмицата като работен режим на един журналист, средно най-висок процент, всеки втори работи между 41 и 50 часа. Един от трима дори над 50 часа в седмицата, което показва колко е тежка работната седмица на журналистите, разбира се, без да ги сравняваме с други сектори на икономиката. Много по-често журналистите в анкетата дават по-високи показатели на въпроса дали са били свидетел на неправомерен натиск върху ваш колега журналист, т.е. по-склонни са да признават, че има сериозен проблем за натиск в медийната среда, когато става въпрос за колега. Виждате, близо 70% отговарят положително на този показател. Почти поравно се поделят показателите за това, кои са най-често срещаните форми на натиск в редакцията. Външен натиск близо 60% отговарят, вътрешен натиск в самите медии 65,7%. Стойностите на автоцензурата и самоограниченията в медиите също не са малки, 26%. Вътре в самата анкета много често се споменава и отговора, или поне в отворените възможности за отворен отговор, че журналисти, които имат различен начин на мислене, предлагат теми, които са извън на редакционния контрол, често пъти са смятани за черни овце вътре в стадиото и някои от тях са отлъчвани от редакционната колегия, правят им се забележки, много често са наказвани финансово от редакторите с различни глоби за това, че не изпълняват поръченията на продуценти или редактори вътре в медията.